4 точки, 2 двубоя. Забелязвам, отбора играе много правилно тактически, между другото. Пазим резултата, подаваме си, за мен повече от 1-0 трябваше да победим. Коментарите за този мач все пак. Благодаря за победата. Мисля, че така на с оглед на метеорологичните условия, този силен вятър, не са получи така добър двубой за гледане. Но поздравявам момчетата за положените усилия. Така доста борба имаше, по-малко футбол. Въпреки това се умяхме, нали, да се настроим и да вземем трети точки, което е изключително важно за нас, защото в класирането така не сме на място, което ни, според мен, не се полага. Ние сме един добър отбор и се надявам сега втория полусезон така да го покажем. И сме си поставили вътре самите футболисти така цели да сме доста по-напред в класирането, отколко сме в момента. Доволен ли си от някои от позиции на момчета? Виждам, че по-назад си ги изтеглил. Доволен ли си от тяхната игра? По принцип, добре играхме, още един път казвам, много правилно играхме тактически. Да, доволен съм за това, че имаше дисциплина тактическа, така спазиха указанията, нали, с изключение на някои дребни грешки. Поздравявам ги още веднъж и се готвим сега за Созопол цяла седмица. Надявам се да ги разучим добре. Общо взето знаем, нали, какво да очакваме. Тежък мач ни предстои, но мисля, че отиваме там и можем да спечелим точки, ако се свършим добре работата. Отдал ще пропуски. Още не подказвам повече от 1-0 щехме да бием според мен. Отдавам ги така повече, може би, на напрежението, защото беше първи матч домакински. Трябваше така да, на всяка цена едва ли не да го спечелим за наше самочувствие. Димитровград в годините са показвали, че така са ни доста труден отбор. Постоянно мачовете са с малко голове, надлъгвани и днеска пак показахме, днеска не успяхме да ги надлъжим и победихме. 2 двубоя с твои 3 гола. Доволен се, предполагам. Игра перфектно, раздаваше се на терена. Коментарите за мача. Радвам се, че така ми тръгва сезона, както на мен, така и на отбора. Добре се разви мача, трудно се играеш на този терен, но въпреки това се радвам, че се умяхме да победим този двубой. 4 точки, 2 двубоя, какво по-хубаво начало за пролетта? Да, така е. Сега се надяваме да продължим и с добрите резултати и да измъкнем максимума в Созопол. Созопол също тях много трудно играем и контролите го подсказват и прекият двубой. Все пак надявам се на победа в такива срещи, както беше примерно в Черноморец, да ги една изненада не е лоша. Да, аз си мисля, че бил съм в Созопол и съвсем мисля, че се справим и може да измъкнем нещо преспокойно. Спечелени 3 точки, много труден двубой си направихме, тъй като изпуснахме второто по време видео. Коментарите за мача. Труден матч. Последните 3 седмици играем в трудни условия. Вятър, студ. Иначе матча добре се разви за нас. Карахме първото по време. Трябваше да караме и втори гол, да стане по-лесен матча. Обаче имахме няколко положения, можахме да ги вкараме. Но въпреки всичко, успяхме да се поздравим с победата. Ако забелязвам дефанзивни функции на някои от офанзивните играчи, които бяха пролетта или в предишните двубои есента, примерно малко по-напред, добре играете, още един път казвам правилно тактически, което е част от футболната игра, но много хубава част. Да, тук през подготовката работихме много за тези неща, защото предния полусезон куцаха ни тези действия в защита и сега се надявам този полусезон да берем плодовете на нашия труд. Виждам, че се възползвате от статични положения да отбелязвате. Предишната ни слабост беше да ни отбелязват от статични положения, сега ни отбелязваме от такива. Да, и върху тях работим. Не може да се възползваме максимално от всички футболни действия на терена. Надявам се на хубави мачове пролетта и този стадион да се понапълни, имайки предвид. Сега студеното време е малко по-трудно бе за публиката. Да, надявам се да направим поредица от победи, да може хората се върнат на стадион. Хубава победа за началото на сезона, 4 точки от 2 двубоя. Хубаво начало на пролетта. И аз така мисля, с една повече от есента. Не? От първи 2 мача есента, 3 точки, сега 4. Супер. Добре играят има. Виждам, още един път се повтарям, но и Наско го потвърди правилно тактически. Тактиката Кокуца сега е на много добро ниво, особено последните минути. Вижте, аз от тактика не разбирам, обаче кажа, че ми харесват как играят и в Карнобат играха, топката беше постоянно при тях и смея твърдя, и Карнобат ги надиграх, но малък шанс, там много беше студено и добре играят момчета, радвам се, че играят така и дано върнем мястото, където заслужава Розова долина, именно в началото на таблицата. Много да имаме късмет. Така, мисля, че точно преди на вечерято на националния празник направихме един подарък за Казанлък.
ще ми са повече казаночени да идват на стадиона. А повече казаночени може би да помогнат и на отбора. Защото в момента изцяло само община Казанлък помага. Пролетта, Низове, надявам се на много по-добри игри. Надявам се на победи тук, да има повече публика. Това е идеята. Дай Боже, момчета са страхотни, раздават се машкари от всякъде. Така че аз мисля, че хубави неща очакват Розова долина. Аз радвам, че виждаш Георги Димитров игра назад, от школата влизат момчета и като смени над 80% са казаночени. Така е. Вижте, тя школата като че ли... Там имаме много да говорим, имаме големи пропуски според мен, но това ще го изчистим от времето. Идеята е, че аз пак ви казах, казаночени трябва да се обичат отбора, трябва да си, да си помагаме взаимно, за да има резултати. Аз гледам и много предавания, децата най-голямото богатство, да, така е. Наистина, децата са най-голямото богатство, което имаме. Казанлък е показал, че тук излизат изключително големи таланти. Таланти има, но трябва и да се развият. Трябва малко късмет и просто трябва едно по-голямо обединение. Аз миналата година на септември месец започнах да говоря за обединение, да играем, да съберем, да съберат школите. Тук всеки дърпа чергата към него, към различни неща. Аз да ви кажа, даже и живея, и не живея в Казанлък, и съм тук и постоянно и давам сърцето си за отбора и се раздавам. А тук всеки си иска да прави някакви школички, с такова место да се обедини града, да се обедини всичко тук на тези стадиони, да играят. Това искам да направя. Това искам да постигнем. В Розова долина, да ви кажа, 3 години вече съм начало на клуба. Може би доста неща минаха, доста неща видях. Но най-ми е така, това, което искам да направя вече, е да направим едно обединение. Едно обединение и всички деца да играят и да се събират тук на стадионите, защото това е нашето богатство, децата.